Не, не, само го пани, той ще излезе. Само го пани, бе, то не му трябва много. Не го удри. Лекичко само го напани. Не, бе, не го удри. Не, бе, не, бе, е, не е судър, бе. Беги, беги. А може да му трябва удари. Няма да стане. Той е потънал сега. Пай се оттам. Това е пати ги оттам. Трябваше ли това и шегъл? Да. Що шегъл, ако се скине на гузда му е заминал от гузата? Гузда срещу 20 лева ти пална на Йори Джипито си бани. Че спрашлинеш? Нема шансове, да? Не, нема стане. Е, тупиш май. Къде е? Заеби ще го извадим, не? Това ще съм масото, че му подам тела тега, че тук е направо да го изкара от другата страна. Фуръчка, той идиот, бе. Включва някакви мостове. Ма всичко е включено, бе. Ей, тапир! Давай направо, давай! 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 Дав